22 май. Виждаме тук колко интересна сърцевина има тази ябълка. Това каленче ще присъдиме червена ябълка, сирена с червена вътрешност. Нищо, 22 май ще направим на подобрена копулация. Когато не имате ножица, обикаляте с ножчето. Правите зъбчетата. Изглобявате. След това бързо привързвате, за да не подсъхват допирните плоскости. Това беше присаждане